драги колеги и гости! Аз взех думата само за да потвърдя моята положителна оценка, която вече чухме както в рецензиите, така и в изказалата се Еля Цалева. Искам само да кажа, че се присъединявам към тази висока положителна оценка, за това, защото смятам, че нашия колега от Македония много убедително, много аргументирано успява да изведе тази етническа общност, която той нарича египтяни или египти, от общия кюп на циганите и да докаже, че те са една самостоятелна етническа общност. Сега, другия въпрос е, че той нарича тези египтяни, което има знак за равенство с съвременните египтяни и самия факт, че ги нарича така, малко довежда до едно объркване, защото все пак египтяните са араби, докато тук става дума за едни по-стари египтяни. Затова това е негово право, разбира се, да създаде литературен етноним, който да обобщи разновидностите, обаче според мен по-правилно би било да използва като основен етноним египти или египци, както би желал, но това е негов проблем. След това негова заслуга е това, че той успява да отдели, да разграничи съвременните египтяни от тези египти, които населяват Балканския полуостров. Тук вече той споменава в работата си, че е работил също и в Египет. И понеже аз също имам някои наблюдения от Египет, искам да му задам един въпрос. Понеже имах възможността да посетя едно бедуинско селище дълбоко в пустинята, за което ми казаха, че е населявано от египетски цигани. Това са египетски бедуини, но те си знаят, че това са техни цигани. Селище всъщност е много голяма дума за един катун от 6-7 семейства, обединени около един кладенец, дълбок 25 метра и живеещи при крайно скъпни условия на живот. Може би за това ги наричат цигани или не знам защо, но бих пожелала да попитам Рубин дали има дали би имало някаква връзка между тези египетски цигани и нашите египти, които са по-стари от съвременните арабски египти. Това беше моя въпрос. Мерси, професор Иванова. Колеги, като че ли впечатлението е така вече оформено, имаме приложено и мнение на старши научен сътрудник Петко Христов от Етнографския институт, приложен към. Колеги, съгласни сте да прекъснем дебатите? Да.